Първична консултация за биоидентична хормонозаместителна терапия. Здравейте, аз съм доктор Борислава Попова, акушер-гинеколог, член съм на Международното дружество по менопауза и съм със специален интерес към биоидентичната хормонозаместителна терапия, за която съм сертифицирана да изписвам. В Holy Again предлагаме биоидентична хормонозаместителна терапия за нашите пациенти. За да започнат такава терапия, какво е необходимо? Първоначално трябва да си запишете час за първична консултация. Какво включва първичната консултация? Преди да дойдете на първична консултация, задължително изискваме от пациентите да се направят хормонални изследвания, които можете да намерите в нашия сайт www.holyagain.com в секцията Биоидентична хормонозаместителна терапия. Много моля, направете всички изследвания, които сме написали в сайта. Всички изследвания са ни необходими. Разширен панел за хормонални изследвания, не само за женските хормони, женските полови хормони, но също така трябва да проверим какво е състоянието и на щитовидната ви жлеза, дали имате, дали нямате инсулинова резистентност. Преди първичната консултация за биоидентична хормонозаместителна терапия задължително трябва да се направи консултация с мамолог. Съответно мамография или ехография, в зависимост от възрастта и в зависимост от това, кое сте правили последно. Но преди първична консултация изискваме хормонални изследвания, както и параклинични изследвания и консултация с мамолог. С тези документи идвате за първична консултация. На тази първична консултация обсъждаме подробно вашите хормонални нива, както и симптоматиката, която имате, от колко време датира, начина ви на живот, проблемите, които имате, кои са симптомите, които най-много ви измъчват. В резултат на този задълбочен разговор решаваме каква форма на биоидентична терапия е най-подходяща за вас. Дали да бъде под формата на кремче, дали да бъде под формата на таблетките за смучене, които вече показахме, дали да бъде под формата на пластир или съответно глобули за локално приложение във влагалището. След като определиме кое ще бъде най-практично, най-удобно за вас, определяме дозата и ви издаваме рецепта. И след като си изпълните рецептата, започвате употребата на хормонозаместителна терапия. Един месец след стартиране на терапията, задължително всички пациенти трябва да се върнат при нас, за да ни кажат как се чувстват, имат ли промяна в симптоматиката, подобрение на коя симптоматика, появяване на нова симптоматика или влошаваща на такава, дали са изчезнали напълно симптомите или само са намаляли, отзвучали, отшумяли. След което на третия месец от терапията отново изискваме да се срещнем с вас, за да ни дадете обратна връзка, да споделите за това как се чувствате. И бихме искали да направите отново хормонални изследвания, за да видим дали сме нормализирали хормоналните ви нива. На 6-тия месец от старта на терапията се изисква повторна консултация с мамолог, защото естрогените не причиняват карцином на гърдата, но ако пациент има карциномни клетки, които са в зародиш и тези клетки са естроген чувствителни, започването на такъв тип хормонална терапия може да ускори растежа. Това е причината, поради която на 6-тия месец искаме повторна консултация с мамолог, за да видим дали всичко е наред при вас. Биоидентичната терапия е персонализирана, както вече казахме. Тя не е, нямаме точно определени дози за всички пациенти. Тя е строго индивидуална и заради това и подходът е строго индивидуален. Да, в началото, докато определим оптималните дозировки за вас, може би ще ви бъде малко неприятно, малко досадно с всички тези посещения и изследвания, но в края на краищата целта е да стигнем на оптимални нива за вашия организъм. Това, от което вашия организъм се нуждае. Ако имате нужда от повече информация, можете да я намерите в нашия сайт www.holyagain.com в секцията Биоидентична хормонозаместителна терапия. Ако имате допълнителни въпроси, моля пишете в коментарите под видеото. Благодаря за вниманието, очакваме ви!